Здравейте, казвам се доктор Николова и съм гинеколог и дерматолог. Познавам двамата представители на D&H приблизително около 4 години. От тогава започна и нашето по-сериозно партньорство. Като хора ги познавам от доста по-отдавна и съм винаги била с огромно уважение към тях, предвид на това, че когато съм имала не само технически въпроси към лазерите, а и към технологията, съм се обръщала към тях за помощ и съвет. Това, което очаквам от тях, е пълната им подкрепа за нас като лекари по отношение на лазерните апарати, както и за това да ни дават всяка новост като информация, за да сме актуални за пациентите си. Започнах да работя с апарата DuoGlide на дека приблизително от година и половина. Постепенно добих опит с него, най-вече в лечението на вагинална сухота при жени, които са преживели рака на млечната жлеза, както имам опити с лечението на лихен склероатрофикус в гениталната област. Пожелавам им с цялото си сърце много успех във всяка една област и най-вече в това да разширят познанията на българските лекари, специално българските гинеколози, за това спокойно да използват лазерите в тяхната практика.